Добър вечер! Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Три седмици след изборите политическата ситуация остава заплетена. Все още няма яснота, ще има ли ново правителство или скоро отново ще ходим на избори. Мнозина започнаха да си припомнят правилата на шахмата, след като Има такъв народ едновременно обявиха и номинацията си за премиер и намерението си да върнат мандата за съставяне на кабинет. Мандатът ще им бъде връчен утре от президента Румен Радев. Какви са обществените нагласи по темата, ще видите данните от допитване, направено специално за предаването ни тази вечер. Докато чакаме някаква развръзка, депутатите се заеха с промени в изборните правила. Зрителите на БНТ имаха възможност да проследят дебатите в залата на живо миналия петък. С идеите за тези промени е свързан и основния въпрос на предаването ни тази вечер, който задаваме на живо с Alpha Research. Смятате ли, че предвижданите промени в изборния кодекс ще доведат до по-честни избори? Ето кого поканихме за участие в дискусията ни тази вечер. Добър вечер на Росица Матева, председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия. Здравейте. Вие излезнахте с препоръки, с един анализ за тези изборни промени към парламента и ще говорим за това след малко. Добър вечер и на Светослав Живков, преподавател по нова история в Софийския университет, Свети Климент Охридски, експерт по история на изборните процеси. Добър вечер, добре дошли и на вас. В студиото е и професор Росен Стоянов, преподавател по комуникации и маркетинг, политически комуникации в Нов български университет и следовател на ролята на социалните мрежи в политическите кампании, а тя става все по-съществена тази роля. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер и на доцент Александър Христов, пиар-експерт, преподавател по връзки с обществеността и маркетинг в УНСС и Нов български университет, съосновател на Центъра за анализи и кризисни комуникации. Изглежда ни, че се намираме в някаква криза на комуникацията, но дали е така, ще ни кажете сега. Време е да започваме. Както обещах в началото на предаването, ние имаме данни на ексклюзивно допитване по темата за намерението на Има такъв народ да върне мандата за съставяне на правителство. И нека да видим какво показват резултатите от това допитване. Одобрение за това намерение изразява 35,9%, 34% от участвалите в допитването, но не го одобряват 63,2%, малко под процент са хората без мнение. Професор Стоянов, според някои от нашите зрители, това, което обявява Има такъв народ за намерение, е всъщност предвиден и очакван ход, а според други те не са били подготвени за това, че ще имат втори резултат на тези избори. И по-скоро това е причината да предприемат такива действия. Коя теза според вас е по-вярна? За да определя и собственото си мнение, би трябвало да разполагам с информация. Нещото, което липсва в последните 2-3 месеца. Като казвам информация, предвид обществено достъпна такава, широко разпространена и по конвенционалните медии най-вече, а не такава, която се съсредоточава в една част на медия, която пък е собственост на една партия, или пък в собствения Facebook профил. Липсата на информация е основен дефицит, който води след себе си и липсата на желание за комуникация, за общуване, за обмяна на идеи, за да съпоставяме алтернативи. Всичко е нарочна интерпретация по-скоро и гадаене, бъбуване някакво. Лично аз бих отказал, ако ми е възможно да дам посока на мисълта си в едната или друга от двете тези като подкрепа. Ясно е едно. Станислав Трифонов като шоумен винаги е бил на върха и предполагам, че ще продължи да иска да бъде на върха. Но в политиката няма как да имаш рейтинг 50 и отгоре, особено в България в днешния политически контекст. От тук нататък години наред коалиционни правителства и пъстър парламент. Господин Живков, ние сега драматизираме ситуацията, като всичко ни се струва много заплетено и че нещо се бави, или всъщност това е до този момент поне нещата вървят в едни нормални срокове, ако се обърнем и назад към това, което се е случвало, по-скоро как изглеждат нещата? Сега, разбира се, ако не се излучи правителство и в
предвид заявката, че има такъв народ, ще върне мандата и най-вероятно и третия мандат няма да се реализира. Ще имаме прецедент в края на краищата. В рамките на сегашната конституция не е имало такъв случай, в който парламент да не може да излучи мнозинство. В чисто исторически план на последния случай от 1913 година, но по Търновската конституция там институционалната уредба е съвсем различна. Нямаме служебни кабинети и прочее. А сега, винаги в такива случаи политиците така малко повече драматизират, отколкото е драмата всъщност действителна. В някаква степен това е нормално, борбата за вас, борба за разпределение на постове в парламента, в изпълнителната власт и прочее. Проблема в случая е, че наистина в България момента не е много подходящ за подобна правителствена криза. Ние има, разбира се, подобни паралели може да правим с много други страни в Европа, и с Белгия, и с Швеция, където много по-дълго време нямаше кабинет. А в случая наистина не е много подходящ, разбира се, защото ние имаме и корона криза, имаме въпроса за субсидиите от Европейския съюз, икономическа криза, свързана с тази корона криза, така че би било добре да се излъчи по-скоро правителство, но очевидно политическите сили в този парламент не могат или не искат да излъчат такова. Александър Христов, според вас сега това ли е момента за кризисен пиар? Как се обяснява такова решение на тези, които са те подкрепили? Питам ви това с оговорката, че ние виждаме едно допитване, което не изследва нагласите само сред симпатизантите на Има такъв народ, а общото усещане на хората. И по нашия опит тук в референдум, като че ли те очакват от политиците да има опит за съставяне на правителство? Такова решение се обяснява изключително трудно в всяка една ситуация. Проблемът е, че то се взима още по-трудно и може би тази политическа сила към момента няма друг избор, така че първо тук стои, в основата стои вземането на такова решение и чак тогава обясняването му. Факт е, че Слави Трифонов и Има такъв народ свикнаха да имат през последните няколко месеци достатъчно добри резултати, без да комуникират. Продължават с тази инерция, която обаче в дългосрочен план не мислят, че може да доведе до някакви позитивни резултати. Защото, както знаем и от теорията, и от практиката, природата и публичното пространство не търпи вакуум. Когато някой някъде задава въпроси или иска да зададе въпроси, а този, който ги получава, не иска и няма възможност да отговори, гласоподавателите, хората си възпроизвеждат отговорите сами в главите си и започват да се разпространяват слухове, фалшиви новини и други такива неприятни неща. Госпожо Матева, получава се една такава ситуация, не знам дали е точно това, което ще опиша. По време на кампанията имаше като че ли момент на затишие по изразяване на позиции по различни теми. След конституирането на парламента пък има лавина от идеи за поправки и за промени в различни закони, като например изборните закони. Хората може би дори в някакъв смисъл не могат да насмогнат на това, което се случва, понеже виждам тук един такъв въпрос. Ще има ли бюлетини на изборите, не могат да ни задължават да гласуваме само с машини. Днес правната комисия имаше доста дълго заседание, на което вие бяхте. Вървим ли към сериозни промени в начина, по който ще гласуваме? Какво е вашето впечатление от дебата, който чухте, и гласуването? От дебата, който чух, имаше и идея за сериозни промени в начина, по който ще се гласува, и от законопроектите, които бяха внесени. Днес на правна комисия се взе решение да се гласува 100% с машини и всъщност в секциите, в които са с по-малко от 300 избиратели, специалните секции в болничните заведения, да се гласува с хартия, като ще има отпечатани хартии, бюлетини хартияни за 50% от броя на избирателите, които са във всяка секция предвидени, за да може в случай на някаква извънредна ситуация, нещо, ако се случи с машината, да се гласува с бюлетини. Но това беше гласувано днес, включително и в чужбина да се гласува с машини в секции с повече от 300 избиратели, там където са гласували повече от 300 избиратели на последните избори. Честно казвам, гласуването с машини в чужбина ми се струва малко по-трудно реализируемо. Защо? Откъде там ще дойде трудността? Ами, защото тези машини трябва да пристигнат в тези секции в чужбина.
Трябва преди това да им бъде инсталиран съответния софтуер за гласуване. Трябва да бъдат обучени хората, които ще работят с тях, съответно членовете на секционните избирателни комисии. Трябва да се съхраняват от някого. При транспорта така или иначе може да се случи всичко, но ще има и хартиени бюлетини, така че ако нещо се случи с машините, ще се продължи с хартията. От опита, който имате при организацията на изборите сега в началото на април, смятате ли, че тези промени за гласуване по почтата не говорим вече, така ли? Не говорим вече. Днес не е... В крайна сметка, най-накрая, при последните текстове... Не е прието от правна комисия гласуване по почтата. Добре, остават машините... И там, където трябва да бъде подсигурено, ще има и хартиени бюлетини. Да. Като познавате начина, по който се организират избори, смятате ли, че ако има избори през юли месец, това, че навсякъде ще трябва да се гласува с машини, ще мине безпрепятствено? Може ли да стане бързо организацията? Организацията може да стане бързо. И това наистина е задължение на Централната избирателна комисия. Ние като Обществен съвет няколко пъти по време на организацията на тези избори, които минаха, препоръчахме по-голяма активност от Централната избирателна комисия, особено в разясняване на начина на гласуване с машини, тъй като избирателите в крайна сметка видяха в много от случаите машини, които отидоха да гласуват. Нямаше широко разгърната кампания, разяснителна, а да не говорим пък и за обучителна кампания на членовете на избирателни комисии, които трябваше да боравят с машините, да започнат изборния ден, да разпечатат нулев протокол, след което да помагат на избирателите да гласуват, след което да приключат гласуването и да разпечатат финалния протокол, който след това се преписваше в хартияния протокол. Хубавото е, че днес депутатите с доста голямо мнозинство от правната комисия взеха решение на следващи избори това обобщаване на резултати да не се случва, за да не се преписва числата от хартияния, от машинния протокол в хартияни, което изключително много забави процеса този път и допуснаха се страшно много грешки. Професор Стоянов, заболява ли ви главата от толкова много детайли и промени, които предстоят? Не го казвам в никакъв случай иронично. Хората питат и започват вече да си представят всякакви казуси. Смятате ли, че всъщност, защото това беше обещание на партиите на протеста, както ги наричаме, беше обещание, че ще има промени в начина на гласуване и се чуваше апел за видеонаблюдение, то така и не се случи при изборите на 4 април. Ще подобри ли всичко това усещането ни за начина, по който протичат изборите и самия резултат? В интерес на истината, дълбоко се съмнявам, че точно тези обещания са наклонили везните в нагласите и мнението на тези от нашите сънародници, които подкрепиха така наречените партии на протест. Със сигурност по-голямата част от тях имаха друга мотивация, а не начина, по който ще се гласува от чисто технологична гледна точка. Защото всеки по места, особено в малките населени места, знае, че изборите са процес на терен. А онези, които правят този процес на терен, почти никога, иронично казано, абсолютно никога не се появяват телевизионни студия. Това са едни хора, които много добре боравят с технологията на въздействие и организационни способности. Има, така да кажа, административни, финансово, счетоводни, всичко това в кавички сложете, и са много ефективни. Тъй, че дали ще е машина или не, дали ще има резервен вариант, ако се случи нещо на машината. Повярвайте, на много машини ще им се случи нещо случайно и отново ще бъде на хартия. По-скоро това няма да доведе до драстична промяна в изборния резултат. Ако някой се предоверява на съветници, които му казват, това е панацея, решение на проблема, с това ще махнем тези, а ние идваме, това е тотална заблуда. И този, който обърква, онзи, който му плаща за подобни съвети, ще си понесе вината, щетата. Светослав Живков, според вас, какво можем да очакваме като промяна, ако толкова важни елементи от начина на гласуване се променят? Вижте, първо, нека да видим какво ще се приеме в пленарна зала, защото този проект, който се разгледа, просто на няколко пъти в рамките на няколко дни се внесаха и се отхвърлиха редица базови неща. Ще имаме пощенско гласуване за парламентарни, за президентски, сега няма да имаме пощенско гласуване.
ще имаме така дистанционно, няма да имаме дистанционно електронно и така нататък. За сега май е сигурно, че няма да имаме дистанционно електронно и няма да има мажоритарен вот. Дистанционно електронно мисля, че остана за президентските избори като експеримент. Да. Тоест, да без да се брои резултата. Без да се брои резултата. Ако ме питате за политическите последици от тези евентуални промени, които се предвиждат. Тези промени са по-важни за тези, които гласуват и за тези, които искат да гласуват за вижте, тях. За значи, политиците или за хората? Създава. Идеалният вариант би било да е добре за хората, но трябва да кажем, че изборните системи, изборните закони много често се променят политиците в интерес на партиите, които стоят за тях. Това не е особено ласкаво за самите политици, но това е практика и в чужбина, между другото. Нашите, нека да не бъдем така безкрайно критични към българските политици в това отношение. Проблемът в България е по-скоро друг. Значи проблемът е, че ние започнахме в последните 5-6 години, някъде от 2015 година, да правим от промените в изборното законодателство някакъв панаир. Или, примерно, да предлагаме едни идеи за мажоритарна избирателна система с ясната идея, че тя няма да ни политизира и всъщност без сериозното намерение да въвеждаме, само и само да спечелим някакви гласове в, за нашия политически проект. Или обратно, внасяме проект за мажоритарна система с ясната идея, че той няма да мине. Това не е много сериозно. Това принизява политическия дебат и допълнително засилва това разочарование в обществото от политиците. Иначе към конкретните промени, които се предвиждат, увеличаването на броя на секциите в така отпадането на прага 35 секции за страните извън Европейския съюз. Тук ще се възползвам и ще продължа така идеята на колегата. Очакванията, че това ще доведе до някаква значително по-висока избирателна активност в Великобритания и Щатите, примерно, няма да се случи. И това веднага може да се вземат предвид резултатите от една Великобритания в времената, когато нямаше подобно ограничение. Там гласуваха най-много 18-19 хиляди българи. Сега гласуваха 33 хиляди с това ограничение. Ако някой очаква да гласуват 50 хиляди, най-вероятно, аз поне смятам, че казахте си политическия дебат. От Турция ще дойде единствената разлика в вота значителна. Да, там видяхме и на 4 април имаше напрежение за това, че много хора чакаха на много дълги опашки. Не само там, но направи впечатление и там. Господин Христов, говорим тук за политическия дебат, за политическите действия, а всъщност ние говорим за нещо, което изглежда, че е дълбоко забравено, защото дебат в истинския смисъл на думата няма. Има, разбира се, излагане на позиции и аргументация в пленарната зала, но извън това ние по-скоро оставаме с впечатление, че никой с никого не води никакви разговори. Абсолютно. Дебат няма. И ако си въобразяваме, че някои политици водят разговори през социалните мрежи, това не е дебат. Те дори не отговарят на коментарите и на въпросите, които са под техните постове. Това е монолог. Парадоксално, социалните мрежи бяха възприемани доста дълго време като средство за диалог между политиците и хората. Преди време ние говорихме как те не използват в достатъчно голяма степен капацитета и възможностите им. Сега се случва точно обратното. На практика те стават трибуна за изразяване на някакви позиции. Подозирам, че това е така заради нагласата на някои хора, заради факта, че трудно биха приели някакви въпроси, те ги възприемат като ловни топки, които е трудно може да преглътнеш. Не защото не могат да отговорят на тях, а защото най-вероятно не им се занимава. От комуникационна гледна точка засилва ли това усещането, че има всъщност разговори има, просто ние не знаем за тях? Как ви се струва? Разговори някакви има със сигурност. Въпросът е, че този разговор не е с аудиторията, не е с публиката, не е с гласоподавателите. И това те го разбират. И това може би се видя и на тези избори по поведението им, по това, че някакви гласове отидоха в политически сили, които са по-малки. И на всичкото отгоре те бонифицираха, гласоподавателите бонифицираха една политическа сила, която на практика почти не комуникираше. Това обаче категорично не бива да ни води до извода, че това е една успешна стратегия. Защото това може да бъде добре, само когато
един човек или една политическа сила се стреми да не се дискредитира и да използва натрупания капитал, само че натрупания публичен капитал, само че този публичен капитал се изчерпва. Той не е неизчерпаем, той е като полезно изкопаем. Аз тук, като говорим по темата за изборните промени, да кажа, че ние искахме да направим такава политическа дискусия между представители на всички парламентарни групи в Народното събрание, но без никакво условие и без колебание готовно заявиха три от парламентарните групи. Това са БСП, Изправи се мутри вън и Демократична България. Тоест, трудно е дори в едно телевизионно студио в момента да проведем този разговор, с което съвсем не искам на зрителите да им изглежда, че ние се жалваме. Съобразяваме се, както се казва, с обективните реалности. А според някой обаче, госпожо Матева, обективните реалности на тези промени, които се предлагат в изборния кодекс, целят провал на предсрочните избори и продължаване на служебното управление на евентуално на служебен кабинет. Също така има хора, които питат дали е добре точно сега Централната избирателна комисия да бъде намалена като състав, да бъде от 15 члена, всички те да се назначават след процедура от държавния глава. Имаше ли горещи дебати по тази тема в комисията днес? Нямаше горещи дебати особено много. Повечето изказали се депутати смятаха, че трябва да бъде заложен вариант, в който при смяна на парламента да бъде сменен и състава на Централната избирателна комисия. И всъщност се поставяше въпроса дали Централната избирателна комисия, оттам вече вървят и другите комисии, районни, общински, секционни избирателни комисии, трябва да бъдат формирани на партиен принцип, както е и до момента, или да бъдат съставени от експерти. А що се касае до процедурата при президента, това се връща стария начин на назначаване на Централните избирателни комисии, който беше до изборния кодекс 2014 година. До този момент Централната избирателна комисия се назначаваше по предложение на парламентарно представените партии от президента и той и сега няма да има възможност да не назначи предложените му членове на Централната избирателна комисия. Просто се предвижда да бъде публична процедурата и преговорите за разлика от преди това. За състава може би е хубаво да бъде по-малък състава. Знаете, ние с вас сме се виждали, аз бях член на Централната избирателна комисия 2014-2019, бяхме 23-ма, защото 2016 година добавиха от влезлите в парламента 2014 година нови представители. Трудно се работи с толкова много хора и решенията на Централната избирателна комисия се вземат с мнозинство от 2/3. Трудно се постигат 2/3, особено когато е партийно формиран състава. Ние от Обществения съвет също така дадохме препоръка да се смени начина на формиране обаче на Централната избирателна комисия, оттам и на другите комисии и да бъдат съставени от експерти. За това, за тези промени обаче няма време в момента и всъщност решението за смяна на състава отново е политическо. За да може да отрази сегашното съотношение в парламента. Професор Стоянов, по всичко, което тук говорим, излиза, че винаги, когато е по-шарено в парламента, всичко е и доста по-трудно. Ето сега вие ни припомняте и, например, как варира и състава на Централната избирателна комисия от това. Това, че е трудно обаче, достатъчен аргумент ли е отново да се върнат, да се върне топката, като сме започнали с спортната терминология, в полето на избирателите? Безспорно, колкото по-пъстър е парламента, толкова повече мнения има, защото имаме по-голяма представителност. Това означава, че по-широки кръгове от избирателите са получили своя глас в парламента. Нека да прибавим към това и още едно осложнение. Онези, които имат опит в парламентарната дейност, знаят почти всички, извинете за народнизма, хватки и трикове, чисто парламентарни и институционални, с правилник, с времетраяне, с комисии, с отлагане и какво ли не още, така че да тупкат топката или просто да не приемат едно или друго. В последната седмица дори видяхме как в един момент станаха други мнозинствата, нежелани предварително, и се получиха гласувания, с които едните, отново така ще използвам тази дума, излъгаха другите. И в последствие се осъзнава едно или друго. Парламентаризма не е елементарна дейност. Тя е сложна.
Сложна е и поради факта, че трябва да имаш и опит или да работи с хора, които имат такъв опит. Когато си чисто нов там, в тази процедура, когато все още се запознава с лявото и дясното крило, както ги наричат някои, а не северното и южното крило, например, тази трудност наистина се прехвърля върху нас, избирателите, или върху нас, анализаторите. Това не е справедливо, защото ние сме така наречения суверен и сме задължили тези политици да ни представляват там вътре. Ние сме им делегирали правото да се управляваме сами себе си и сме им вменили задължението да работят за нас. Те не могат да прехвърлят каквото и да е обратно. Господин Живков, всъщност това в парламента да влиза сериозна парламентарна група на нова политическа сила не е нещо съвсем ново за нас. Нова ли обаче ще бъде ситуацията, ако стигнем до там и след третия мандат да не се състави правителство и толкова скоро да се ходи на избори отново? Да, това ще е прецедент фактически, да не може парламента да излъчи правителство, макар и за кратко. Случвало ли се е това някога? В рамките на Република България не. В рамките на сегашната конституция. Имало е примери във времето на Българското царство, нали, в края на 19 век, 13 година всъщност последния път. Значи, що се отнася до новите сили, аз съм малко, как да ви кажа, последната голяма нова формация, която влезе в България, в парламента беше всъщност ГЕРБ 2009 година и тя не беше много нова. Значи Бойко Борисов имаше опит, т.е. беше вече публична политическа фигура като кмет на София и така нататък. Воля, която беше следващата нова, не взеде толкова много гласове. Фактически в това отношение сегашната ситуация наподобява макар и бего 2001 година, когато ние ще имахме един нов човек, който беше напълно нов за политиката, така екс-царя Симеон Сакскобургготски, с това уточнение, разбира се, че Черни съвет тогава спечели почти пълно мнозинство от 120 депутата, докато сега случай е друг, разбира се. Значи, за мен притеснителното е пак не толкова, че няма да се направи правителство. Дори, въпреки, че ще е прецедент това нещо, не е чак такава драмата. Притеснителното е отказа да се сформира кабинет. Значи, нали, окей, нямаш парламентарна подкрепа. Ако нямаш парламентарна подкрепа, по-добре не прави правителство, защото ще влезем в парадигмата на Филип Димитров от 1991-1992 година. Но тук дори има и отказ изобщо да се състави. Ми ето тук един зрител казва, аз искам да отговоря на въпроса, който зададе Слави, и какъв е толкова проблема да се проведат отново избори? Институционален проблем няма. Има по-скоро политически проблем и морален, нравствен проблем. Все пак, когато участваш в избори, по презумпция ти участваш с идеята да управляваш, а не просто за спорт. Не на принципа на комунистите в миналото, когато са участвали просто за самото участие, за да пропагандират разни идеи в парламента. В случая имаме... Аз лично смятам, че тази формация беше изненадана от своя резултат и поради тази причина предпочита малко повече време да има, за да и с едни нови избори, разбира се, ако успее да си докара по-голямо мнозинство. Има един, разбира се, рационален аргумент на Слави Трифонов. Той казва, новите сме по-малко от старите. Наистина разликата е няколко мандата. Показва това. Да, ама новите ще могат ли изобщо да се разберат за кабинет, дори да станат повече от старите? И дали ще са, нали, предвид едни нови избори, какво ще стане, ако дойде ВМРО в парламента? Което е напълно нормално и очаквано, ако се коалират с старите си партньори. Господин Христов, един наш зрител ни поправя, че Слави Трифонов е направил открито студио преди изборите, в което хората директно са му задавали въпроси, но докато ни гледат и слушат в момента нашите зрители, те питат, искат вие да отговорите, дали можем да преодолеем Фейсбук монолозите и има ли рецепта за нормализиране на публичните комуникации. Ще помоля и Росен Стоянов. Реално погледнато, ние като граждани също можем да носим отговорност и можем да повлияем върху това. Можем да го направим по нормалния начин, по обичайния начин, като санкционираме тези хора по време на избори така. И другия начин е свързан и с нашата гражданска позиция, изразяването на такъв тип граждански позиции. Опитът за, айде, не толкова да ги принудим, колкото да покажем, че ние имаме своите въпроси и искаме отговор на тях. През последните години, за съжаление, политическата комуникация и по
до някъде по желание на самите гласоподаватели, беше сведена до някакъв такъв тип взаимодействие, какъвто виждаме сега. Защо? Защото хората, нали, те до голяма степен започнаха да гласуват за личности, да припознават новите хора в политиката като бъдещ месия, като някой, който ще ги спаси, като някой, който ще отсече триглавата, не ами това, главата на змея. И те така дадоха своето доверие не толкова на идеите, зад които тези личности и политически сили застават, а за тях. Това също е част от проблем. И може би това, сега като ви слушам, се сещам за резултата, който имахме на референдума за мажоритарни избори. Тогава почти 72% казаха, че искат мажоритарна система. Може би защото точно това си представят, че гласуват повече за личност, отколкото за партийна идея. Аз смятам, че този референдум, както и много други, са останали неразбрани в обществото. Видяхме най-големия важен в референдум в света през 2016 година до какво доведе. И според мен референдум, с реверанс към името на предаването, разбира се, референдумите са по-скоро борба на кампании в момента в света, отколкото борба на идеи. Ето интересно предизвикателство към всички вас. Вас отново от наш зрител. Кой от вашите гости би съставил кабинет, ако беше на мястото на Има такъв народ? Професор Стоянов. Зависи от каква гледна точка се опитам да отговоря. Дали... С всички маркетингови и пиар стратегии можете ли да измислите ход? Да, дали през комуникационната парадигма, която включва в себе си малко манипулация, малко пропаганда, хибридни така начини на общуване или през политологичната. Ясно е, че това правителство, ако си представя нескромно, че съм някъде там и имам възможността да го правя, няма да живее дълго време. Първо, защото ще стане заложник на другите, а в динамиката на мнозинствата винаги могат да му поискат вот на недоверие и да го катастрофират много лесно. Второ, защото все още не са ясни идеите, за които и колегата Христов каза. Въобще няма никаква идеология за по-голямата част от партиите в настоящия български парламент. В момента, в който се заговори за Истанбулска конвенция, например, и катастрофата на някои, които определят себе си като десни формации, ще се случи. Защото вътре имаме крайно противоречащи мнения по този въпрос. Например, в момента, в който един министерски съвет се събере, и той е коалиционен, и дойдем до някаква нужда от социална политика и намеса на държавата в икономиката, онези, които са либерални или консервативни, ще станат и ще напуснат заседанието. Така че няма как да мислим, че е възможно при положение, че не си казал на хората какви са ти идеите, политическите идеи, дали си десен, дали си ляв, а да ги занимава с нещо от рода света е друг, нормално е няма дясно, няма ляво. Хубаво за кампания, добре звучащо, особено на младите, които нямат тази изградена рефлексия, но когато се дойде до решаване на конкретни въпроси, живота на тази формация, било то и правителство, се съкращава многократно. Госпожо Матева, от това, което имате като опит сега в Обществения съвет, а преди това като член на Централната избирателна комисия, възможно ли е за 2 месеца, дори с тези промени в начина, по който ще гласуваме, да се постигне абсолютно нов и изненадващ резултат? Как ви се струва? По-скоро мисля, че колегите могат да отговорят на този въпрос, но струва ми се, че за 2 месеца едва ли ще има някакъв коренно различен резултат, независимо от начина на гласуване. Въвеждането на 100% машинно гласуване струва ми се с идеята да бъде пресечени някои порочни практики, като контролиран вот, купен вот и така нататък. Но многото недействителни бюлетини при нас има страшно много висок резултат с недействителни гласове. И не можем да разберем откъде, коя е причината за това, тъй като и в нашия мандат, и сега Централната избирателна комисия не
позволява да бъде извършена проверка. Общественият съвет от 2014 година иска да бъде направена такава проверка на бюлетини от избори, които е гласувано, подлежат на унищожаване. Това са всички изборни минали книжа, вече, така, които че са да минали. Не се няма да има резултата, никакво отражение на резултата. Просто да отворим чувалите, както се казва, и да видим какво има вътре. И дали действително тези гласове, които са отчетени като недействителни, са такива. Защото в публичното пространство витаят твърде много така, къде е слухове, къде е истина, че се купуват цели секционни избирателни комисии и всъщност резултата, който се отчита, не е действителен, който е подаден. И това е другата идея за машинното гласуване с това, че няма да има субективната преценка на членовете на секционната избирателна комисия. Дали една бюлетина носи действителен глас или не. Просто се гласува с машината, запаметява се избора в самата машина, разпечатва се протокола, вземат се флаш паметите, в които е запаметен резултата и се отива в районната избирателна комисия да се отчете. Действително е много по-бързо, много по-лесно и ще се избегнат тези така недобри практики. А това, че за сега няма да има гласуване по пощата, питам конкретно за това предложение за промяна, защото, доколкото си спомням, в началото на тази година Обществения съвет поиска да се обърне внимание от предишния състав на кабинета на тази възможност гласуване по пощата, което, признавам ви, ние много изборни тук дискусии сме правили. На нас ни се струваше екзотично, но явно не е чак толкова, щом като толкова експерти го поставят сега на масата за обсъждане. Ние направихме анализ на проведените през 2020 година избори по целия свят в условията на пандемия. И всъщност идеята да има такова гласуване беше точно за да се случи това нещо в условията на пандемия и предложението на Обществения съвет беше да се направи отново експеримент обаче. Не е разумно и никой от международните наблюдатели не препоръчват да се правят, да се въвеждат нови начини на гласуване веднага реално на избори. Обикновено се провеждат поне два експеримента на два последователни вида избори, за да се види къде са проблемите и чак тогава да се въведат реално. Нашето предложение беше това да се направи като експеримент пощенското гласуване само за чужбина. И то за определени държави, в които се гласува за чужбина. Той сега беше за чужбина, после се оттегли, само нали за, така? Примерно, Съединени американски щати, Канада, Германия евентуално, Великобритания също се гласува по пощата. Не беше възприето това предложение. Не е лесно да се организира, защото при нас има проблеми с избирателните списъци, с адресите. Не се знае колко български граждани живеят в чужбина. Няма заявени в България настоящите им адреси. И нашето предложение беше всъщност избирателите в чужбина да заявяват желанието си в дипломатическите и консулските представителства, да посочват адреса, на който живеят и там да им бъдат изпращани бюлетините и книжата за гласуване. Съответно да се връщат отново бюлетините попълнени в дипломатическите и консулските представителства, а не да идват в България, защото не знаем след колко време ще пристигнат. Колко седмици след изборите или месеци. Господин Живков, избори до дупка решение ли е? И още един въпрос. Ако след вторите избори стане същото и мандата пак се върне и никой не успее да състави правителство, тогава какво става? Тогава става избори до дупка. Конституцията е разписана. Въпрос на политическа воля е в бъдещия парламент дали ще формира правителство или наистина ще влезем в такава фаза. Вижте, аз споделям също мнението, че новия парламент няма да бъде с много по-различна конфигурация. Да, вероятно някои формации така, имат прогнози, които казват, че ГЕРБ може би ще падне малко, вероятно пък патриотите могат да влезат и така нататък, но това няма да промени коренно конфигурацията и това е нормално. При пропорционални системи трудно стават резки промени в депутатския състав. Да се надяваме, че в края на краищата, ако не този състав на парламента, следващия, който очевидно ще е пак сходен на този, ще прояви политическата воля да формира правителство и управление, защото наистина алтернативата вече не е добра определено в някаква степен. Това ще доведе дори до конституционна криза, ако сте. Ние ще имаме и президентски избори сега през есента, което допълнително ще усложни картината. Професор Стоянов,
Един наш зрител беше написал, видях този коментар преди да започнем дискусията тук. Правилата са ясни в България, политиците не са ясни и това е проблема. Хората вече се опитват да си представят какво ще стане лятото. Защото чакат вероятно отхлабване на примката на коронавируса и всеки иска да отиде някъде да почива, малко да смени обстановката, както се казва, нещо, което ни беше отнето заради тази световна пандемия. Безспорно така е. Отново освобождението, истинското освобождение, има предвид, ще дойде от Запад в момента, в който Великобритания, Съединените щати, Германия, Франция, по-големите европейски държави, разбира се, вакцинират повече от 75%, всичко това ще тръгне да заглъхва. И тази информация ще даде основание на управляващите, които и да са те лятото, и те да ликвидират веднага всички ограничения. Тогава всички ние, като обикновени човеци, ще се опитаме да се насладим и на свободата, а и най-вече да дадем онова дължимо на нашите деца, да бъдем с тях и да може да общуваме, защото те лично според мен пострадаха най-много. Ще тръгнем по почивки и нормалните практики на българите. Що се отнася до избирателната активност, може да се спекулира, че тя ще бъде горе-долу същата. Имали сме избори през лятото, в разгара на лятото и няма нищо страшно там. Някъде около 50-53, по спомени, беше последния път през лятото избирателна активност. Казвайки това обаче, се срещна за нещо друго. Чудото на чудесата, всъщност, не е ти да победиш в тази битка при предсрочни парламентарни избори с 1-2%, както желая явно господин Станислав Трифонов, защото да поема отговорността. Чудото на чудесата е, ако успееш от тези 50% обикновено стандарт не гласуващи в избори по принцип в България, да привлечеш 20-30, да ги активираш, да ги мотивираш, да ги плениш с нещо. Не само с телевизионна харизма, извинявам се за израза, то няма ще такова има ли нещо. Време за това, ако изборите са юли месец? Не, освен по сценарии, нека така да го кажа, защото все пак там се работи с сценаристи, не се предвижда нещо уникално, нещо божествено, някакво явяване така от облака. Извинете за светотасото, тъй като сме в Велики вторник. Нещо, което да разтърси отново всички ни. Не се вижда на хоризонта причина, по която да изкара толкова много протестиращи, защото отново нещо да случва по улиците, поне за сега. Още два въпроса. Ще ви помоля за кратки коментари. Видяхте ли ново поведение при старите партии след изборите? Единия въпрос и другия, колко далече сме от електронното гласуване? Ново поведение при старите партии, пиар специалистите? Видяхме ново поведение от ГЕРБ. На първа политическа сила те се държат като опозиционна партия. Разбира се, това е и благодарение на разпределението на силите, благодарение на разпределението на мандатите. Не видяхме ново поведение от ДПС, не сме виждали такова ново поведение от 30 години насам. Те са изключително консистентни в комуникацията. И видяхме едно ново поведение от страна на БСП. Консистентни, извинявайте, в комуникацията означава ли, че ги намирате за последователни в начина по който се държат политически? ДПС? ДПС, да, да. Те определено са последователни. Въпросът е, нали, доколко това нещо се възприема от гражданите и с какви ценности се асоциира тази политическа сила. Но да, те са последователни. И по отношение на БСП, те видяхме нов тип комуникация от тях, но още от преди изборите, защото те, както се знае, имат доста сериозни вътрешни проблеми. Нещо, което на практика не излизаше на повърхността доста години. Може би от 89-та година до преди 2-3 години това беше абсолютно немислимо. Тази политическа сила да покаже подобни признаци на слабост и на вътрешна разединеност. Толкова навън. Коалиционни правителства сме имали, защо сега е толкова трудно да се каже, че може да се прави коалиция, господин Живков? Самите партии са виновни до голям степен за това нещо. Толкова така многопластова конфронтация до момента не сме имали. Значи това кливиджи ли са просто всичко на нивото на политическото говорене ли е, не е ясно, но ние имахме в тази кампания всички срещу ГЕРБ, същевременно всички срещу БСП, всички срещу всички фактически.
И при това положение наистина може би да не е най-удачният политически вариант, но може би е най-честният вариант да се отиде на нови избори в края на краищата, след като никой с никой не може да се търпи. И самите партии трябва да го, това нещо да го преосмислят в края на краищата. Предизборната кампания си е предизборна кампания, трябва да се внимава какво се говори в тази кампания, защото хората, българина, обикновено се лъже преди избори, но пак помни какво се случва на избори и наказва след това. За да имаме все пак някакво управление, в края на краищата трябва да се търсят някакви мостове. В нормалния свят, подобно, ние не сме. Някой казва, че проблемът е в фрагментираната партийна система. Да, до някъде това е такъв проблем, но в края на краищата в Скандинавия имаме също такива фрагментирани системи. Но там още предварително е ясно. И самите партии декларират с кого биха могли да се коалират и с кого не биха. Ние, когато заявяваме, че с никого не бихме се коалирали, това е абсолютно патова ситуация. Аз скандинавския модел не мога да си го представя тук. Безспорно, няма е политическа култура за този модел, но все пак малко от малко трябва да... Проблема е, че всъщност тази безпътица в момента, в която са партиите, до голяма степен, може би съм малко крайен тук, но това засилва авторитаристските тенденции в така едни маси, които не дай си Боже да излезат на така... Ето да още едно зрителско мнение. За какъв цайтнот се говори? Българските политици не познават дори елементарните правила в политическия шахмат и бонтона на политическото поведение. В играта на шах има и мат и пат, към които вървим неизбежно. Ако някой си мисли, че може през следващите избори да спечели повече места... или да промени статуквото от днес за утре, смятам, че това няма как да се случи и той със сигурност се лъже. Много питат госпожо Матева хората за електронното гласуване. Много ли сме далече от него? Ами, за момента смятам, че сме далече, защото по нашия изборен кодекс то е обвързано с електронната идентификация на избирателите, т.е. личните карти с биометричните данни и с вградената възможност чрез тях да се гласува. Този процес на издаване на тези лични карти се отлага непрекъснато. Мисля, че трябваше, по мои спомени, 2017 година да започне издаването на тези лични карти. Всяка следваща година се взема решение в парламента и се отлага този процес. Имаше внесени законопроекти да се гласува и с електронен подпис, но има становища на Държавна агенция електронно управление по въпроса, където много добре професионално е описано защо това не трябва да се случва и защо един електронен подпис не може да играе ролята на идентификация на избирателя. Всички знаем, че всеки, който притежава нечи електронен подпис, ще има възможност да гласува. Не, че с личната карта не може да се случи същото. Нали? В крайна сметка, никой той не знае... Той за сега по-скоро остава далече, като днес в комисията е прието да бъде направено такова гласуване експериментално. Експериментално, да поясним на хората, означава, че това не се брои за реален резултат. Не се брои за реален резултат. До момента, откакто е въведено в изборния кодекс, са правени само тестови варианти на гласуване, което не е същото като на реални избори. И наистина е хубаво да се направи експеримент, за да видим проблемите какви ще бъдат. Всеки срещу всеки ли е в политическото положение в страната ни в момента, професор Стоянов? Що се отнася до заявени позиции, явно да. И всички са пък срещу едни. Това беше заявено от така наречените партии на протеста, към които незнайно защо бе причислен и Има такъв народ, а преди изборите. До тук добре. Въпросът е, че след като влезете в парламента, би трябвало също по този начин, абсолютно единно и под строй едва ли не, да разграждате онова развятото знаме, разграждаме модела. Това не се случва и между другото няма да се случи в рамките на този парламент, поради най-различни конюнктурни, неизяснени, както е модерно да се казва, не обичам израза, но ще го спомена, задкулисни игри и договорки. Има едни 50 милиарда, които са на вратата и независимо от факта дали малко ще пропуснем времето или бързо ще кандидатстваме, ще одобрят и ще тръгнат парите траншове, те ще дойдат. В крайна сметка важното е и въпросът е кой ще управлява разходването или по-български казано не инвестицията, а усвояването на тези средства. Още от сега се подготвя почвата в този ред на мисли. А идеализирането на една или друга персона, като онова гуру, някакъв белобрат старец, който живее горе на планината,
и мечтателите за световна слава отиват при него за справка, идеализирането на един човек или на група хора, че те са единствено възможните морални стожери, ми се струва, меко казано, несъстоятелно днес. Затова критично мислене у хората трябва да формираме ние всички и с колегите в университетите най-вече. Трябва да формираме, освен това, и рефлексия за разпознаване на важното от неважното и фалшивото от истинското. Един цитат от изказването на Слави Трифонов: не искам подкрепа от алчни и жадни за власт. Кои са тези политически сили според вас? Преди изборите бяха очертани наистина много дебели червени линии, които, както стана въпрос, много трудно могат да бъдат прекрачени. И понеже тук и професор Стоянов в първоначалния разговор стана въпрос, че в страната ни липсва коалиционна култура. Да. Коалиционна култура с идеята да се сформира нещо, което може да изведе страната на някакъв добър път. Това нещо към момента не може да стане именно заради тези червени линии. Иначе обвинения всякакви. Обвинения си размениха всички политически сили помежду си. Най-много, разбира се, са обвиненията към досега управляващата коалиция. Тя продължава в оставка, правителството в оставка, което е абсолютно нормално. Така че може би нови избори наистина ще бъдат стъпка към изтъняването или заличаването на тези червени линии. Какво ще бъде значението и влиянието на тези фейсбук активности на политическите сили по време на евентуално такава нова кампания? Още по-капсулирани ли ще изглеждат участниците в кампанията? Или мислите, че ще започнат да говорят повече политиците и по-малко да измъчваме анализаторите? Господин Живков, как ви се струва? Би трябвало социалните мрежи да разтварят кампанията. Очевидно в България това, така, нашите закони тук са малко по-различни на кампания и на всичко, и на политика. Това са все пак световна тенденция. В края на краищата, понеже все пак фокуса беше феномена, и може директно да си кажем феномена Има такъв народ. Тук споменахме, че той всъщност практически без комуникация постигна тези резултати. Оказва се, че така лимитирането на комуникация всъщност е пак някаква форма на политически послания към електората. Тя поне до момента работеше. Аз мисля, че тъй като и времето е много кратко до следващите избори, политическите сили няма да рискуват да променят значително своите кампании като стратегия, тактика, като техника, ако щете включително. Сега ще видим резултати на основния ни въпрос. Той беше свързан с изборните правила и дали според участниците в това допитване те ще направят по-честни и по-прозрачни изборите. Да, ще доведат, смятат 50% от участвалите в допитването. Повишили сте техния брой с над 6%. Не, няма да доведат, смятат 44,3%. Намаляли са с малко над 2%. И може би малко са се увеличили процентите на хората, които казват, че не са запознати с промените. Да не бъдем максималисти, те тепърва предстои да се обсъждат и в зала, така че има какво още да проследят зрителите. Сега е време за последни реплики. Кое е по-вероятно, господин Живков? Моля ви кратък отговор. Избори през юли или избори на есен? И имате ли предположение от политическите знаци до момента, при кого ще отиде третия мандат? Избори през юни или юли ще има със сигурност, поне според мен. Избори на есен, така или иначе, ще има президентски. Възможно е да има и следващи парламентарни и да бием рекорда в поправяне на избори в тези години. За мандата, честно да ви кажа, наистина този парламент и тези сили са непредсказуеми. Самия президент е до голяма степен непредсказуем в действията си. Така че не бих дал прогноза. Госпожо Матева, последни думи в тази дискусия. Аз също смятам, че избори през юли сигурно ще има. По-вероятно е да има, отколкото да бъдат през есента заедно с президентски. Очаквате ли с много промени в начина на гласуване и да се справим организационно с тях?
Ще се справи Централната избирателна комисия, която и да е тя, трябва да се справи. Не са толкова много промените. Бяха внесени много предложения, но в крайна сметка това, което днес се гласува, не са чак толкова много промените. Тези, които са направени, са за, смятаме за добро и се надяваме. Така че ще се справим. Кое е по-вероятно, господин Христов? Избори юли или избори на есен, според вас? Като че ли са по-вероятни изборите през юли? И тук все пак е хубаво да кажем в допълнение, че изборите са уморителни не само за политическите сили, а и за самите избиратели, чисто информационно. Така че, може би, политическите сили ще се опитат да намерят някакво решение, за да не се изпада в, как беше, избори до дупка. Професор Стоянов, последни думи от вас. С оглед на създалата се ситуация, въпросът е дали ще ни управлява чрез социалните мрежи в близко бъдеще. Не дай Боже да стане в близко бъдеще. Не е възможно. Реална кампания трябва да се провежда на терен, да се общува с хората изключително динамично, за да видиш честността в очите или пък лъжата в ръцете зад гърба, образно казано. Много хубаво бяхте задали въпрос с Alpha Research. По-честни избори не означава по-успешни. Това искам да кажа само на онези, които искат много бързо нови избори с тези промени. Защото по-успешни е едно разтегливо понятие, именно, зависи от коя страна го гледаш. Двете неща не са директна корелация или зависимост. Тъй, че на мен много ми се искаше да имаме две в едно избори септември, защото всички щяха да бъдат принудени да участват в организираните от вас дебати, тъй като независимо от оценките за господин Радев, той продължава да се опитва да е конвенционална медийна фигура основно, за да има достъп до широкия, максимално широкия потенциален електорат и спомагателно през социалните мрежи. Благодаря ви много за участието в това предаване. Имаше още един много интересен въпрос, но се притеснявам, че нямаме време. Смятате ли, че все пак има играчи, които си спазват обещанията, дадени преди изборите и са по-надежни от предишните? Със сигурност има такива, които си спазват обещанията. Други въпрос е доколко могат да бъдат ефективни в политическа ситуация. Просто две думи. Да има такива, но очевидно те са така губещите по-скоро политически. Александър Христов. Не знам дали става въпрос за да се спазиш. Едва ли има такива, които спазват всичките си обещания и такива, които не спазват нито едно. Според мен всички са някъде в посредата. Госпожо Матева. Надявам се, че ги спазват поне в някаква част. Трябва да... Поне в тая комисия, в която вие днеска бяхте часове наред. По-скоро изглежда, че ще се опитват да ги спазват. Изглежда, че се опитват да ги спазват, да. Благодаря ви за участието в предаването. На зрителите, че бяхте с референдум. Приятна и спокойна вечер. Останете с БНТ.